За устния си изпит по немски в 12 клас трябваше да направя проект. И изведнъж се оказах на камион за буклук в Германия. Да, буквално. И честно казано, това беше, може би, нещото, което ми помогна най-много, за да се справя толкова добре на устния си изпит по немски. В това видео ще ви разкажа как аз се подготвих за устния изпит по ДСД, как си избрах темата и всъщност каква е разликата между един така среден резултат в точките и един много добър резултат, когато говорим за DSD 2. DSD е един формат, който се предлага само единствено в рамките на средното образование. Насочен е към младежи, които искат да научат на високо ниво немски език. И всъщност, ако успееш да си вземеш ниво C1 на всички отделни компоненти, с този езиков сертификат, който получаваш, можеш да кандидатстваш, съответно да бъдеш прият в немски университет. DSD е по-различно от останалите сертификати, които така са познати, като например Goethe сертификат или Тест DAF или пък TELC, тъй като там подготовката става, как да кажа, много по-целенасочена към самия език с съответните компоненти. В смисъл, много по-сбита е самата подготовка и там наистина се набляга, акцентира на немски език като чужд език, докато при DSD, значи за DSD 2 се подготвяш от 10 до 12 клас включително, като горе-долу края на ноември или декември на 12 клас се провеждат писмения и устния изпит. Съответно ти от началото на 10 клас си започнал да се подготвяш за DSD. Самият изпит се състои от две части, както и всички други изпитни формати. Ще рече, има писмена и устна част. За писмената няма да говоря сега, но ще ви кажа за устната. За да се явиш на устното DSD, ти още от предходната година, значи горе-долу пролета на 11 клас, ти трябва вече да си наясно каква тема ще работиш и оттам насетне вече трябва да си формулираш самата тема. Че много лесно. Така, примерно, моята тема ще бъде за глобалното затопляне. Ама то има толкова много аспекти и толкова много различни гледни точки, че тая тема, ти като ми я кажеш, на мен не че нищо не ми говори, обаче няма да ми дадеш яснота, нали, реално ти какво ще представиш. Трябва темата да бъде под формата на въпрос. И идеята е всъщност, задавайки този въпрос, нали, след като си направиш презентацията, след като си работил седмици и месеци по твоя проект, когато се представиш пред комисията, ти всъщност да можеш да дадеш отговор на този въпрос, който си задал под формата на своята тема. Това е едното. Другото, което е, че самата работа по темата наистина отнема много време, тъй като за да си сигурен, че ти ще издържиш така с високи точки устния изпит, ти трябва да се подсигуриш и да обхванеш твоята тема наистина в най-малки детайли, да не оставиш никакви така бели петна, т.е. да помислиш хубаво какви биха били всички възможни въпроси, които могат да ти бъдат зададени във връзка с твоята тема и да се подготвиш, дори да се информираш, нали, екстра по някакви точки. Не можеш да си измисляш неща, които не съществуват или които не са така. Тоест, по никакъв начин тук не бива да работиш абстрактно. Точно обратното, трябва да работиш с факти, трябва да работиш с, примерно, тенденции, кое как се развива в някаква насока. Взето, не знам, ако не си бил в DSD, по-скоро ти е трудно да си представиш, нали, за какви усилия става въпрос, за да направиш един наистина така добър проект. Изработват се също така едни папки, поне тогава беше така, папки, в които събираш всякакви материали, които можеш да си представиш, нали, по твоята тема. Тия папки, доколкото си спомням, също се даваха за проверка, нали, те подлежаха на някаква оценка, макар и да не бяха, ама не по-скоро би трябвало да са играели така важна роля. Казвам го, защото в последствие съм намирала в OLX цели папки по DSD да се продават. Аз лично това не го разбирам, но вероятно има хора, които смятат, че, нали, когато вземат готовия труд, вече изработена събрана папка, си улесняват по някакъв начин подготовката. Лично според мен не е така, защото за да се подготвиш добре за такъв тип, нали, проект и изпит, ти трябва наистина да си в час с това, което говориш. И ако вземеш папката на някой друг, не означава, че, примерно, щом той е изкарал много висок успех под формата на точки с тази папка, че ти ще успееш да го направиш същото. Не знам, както казвам, според мен дори е по-трудно това нещо, защото ти трябва да вникнеш първо в идеята на този другия човек, който го е правил. Според мен е много по-добре да се работи абсолютно индивидуално,
тъй като със сигурност може ти да имаш някакви така по-интересни идеи, които да искаш да приложиш в своя проект. Както казах, това не го разбирам. По-скоро го разбирам, но не го подкрепям. Абе, общо взето си беше много работа, си спомням аз. Значи, още началото на втория срок на 11 клас, вече сме започнали наистина така много стабилно да работим по формулирането на темите, за да могат всички максимално най-рано да си направят проектите. И тук всъщност идва време да ви разкажа защо, как изобщо стигнах аз до моята тема. Помням си, че имахме тема Umwelt, имахме тема Medien, имахме някаква тема за Gesellschaft, обаче сега точно това беше, не помня. Но това ви казвам всичките големите теми. Вече оттам имаше, както и по-рано споменах, по-конкретни. И всъщност двете, които мен ме интересуваха, бяха наистина Umwelt и Medien. Само, че Medien, не знам поради каква причина, в крайна сметка се отказах от тях и реших, че ще работя по темата за околната среда. В крайна сметка, ние като я бяхме работили тази тема, аз бях видяла, че действително има много проблеми по тема Umwelt, които си струва да бъдат обсъдени, гледани от всички страни и въпроси, по които всъщност е добре да помислим. Не само в рамките на нашия ДСД изпит, ами като цяло в ежедневието ни като общество изобщо. Забравих да кажа, че когато се избират темите за ДСД-то, задължително трябва да има някаква точка пресечна, някакво шнитщеле между България и Германия по тази тема. Тоест, не можем да говорим за някаква тема, дори да смятаме предмета на темата за супер интересен и подходящ, ако това нещо не може да се приложи в България, просто защото го няма, примерно, то тогава изобщо не бихме могли да си изберем, нали, да си формулираме такава тема. Тоест, задължително трябва да е някакъв проблем, който го има и на двете места, и в България, и в Германия. И целта е да се направи едно сравнение между двете държави, на какъв етап е в едната държава, в другата държава, примерно, коя се справя по-добре, може ли да се заимства нещо, едната от другата да вземе. Въобще, както казах и преди, наистина трябва да се постараеш доста, за да направиш добра тема. Реших, че ще работя тема Umwelt и оттам насетне вече трябваше да фиксирам какво ще говоря, защото си спомням, че първо се бях насочила към тема с апгаза. След като помислих по-добре, реших, че ще говоря за буклука, тъй като убедих се, че в България определено имаме необходимост от това да си променим изобщо навиците и нагласата към отпадъците. И след много мъдрене и мислене съставих супер елементарния въпрос. Далеч не го съставих от първия път. Стигнах до формулировката Wohin mit dem Müll? Накъде с буклука? Трябваше да бъде под формата на въпрос, точно за да можеш, нали, в крайна сметка да дадеш отговор на този въпрос. Така, избрах се аз още в края на 11 клас, вече, нали, Wohin mit dem Müll и започнах да се подготвям. Честно да ви кажа, толкова беше отдавна, че не помня всяка една стъпка, която предприех, но помня основните и помня какъв ми беше вайба през цялото време, през всичките тия месеци. Аз бях супер ангажирана с това нещо и не оставях нищо на случайността. И общо взето мисля, че направих даже повече от това, което изобщо щеше да е достатъчно. Казвам го, защото искам да ви споделя емоцията, която имах тогава у себе си, именно наистина една мотивация. Първо, защото казах в предното видео, нали, немски, това ми беше мечтата да вляза в тая група, да взема сертификата и да отида в Германия, но и в последствие, когато си избрах точно тази тема, аз установих, че колкото повече ровя навътре в нея, всъщност толкова по-съм ангажирана с нея и ми става толкова по-интересно и започвам реално да разсъждавам в насока как може да се реши този проблем с боклуците. Прекрасно в тази тема беше, че наистина имаше много за сравняване, що се отнася, нали, България, Германия. И съответно започнах първо от България. Нали, ситуацията в България, как е, що е, кое е добре, кое не е добре. И сега то, кое не е добре, е ясно и тогава, нали, беше ясно на всички. Към момента не се е променила много ситуацията за добро, но при всички положения, освен да казвам какво не е окей в България, нали, трябваше все пак да видя и плюсовете, нали, кое в крайна сметка работи. И всъщност тук пак имах така, може би, доза късмет, пак някакви обстоятелства бяха. Завърших гимназия в град Силистра. За тези, които не знаят, това е областен град, колкото и да не ви се вярва, и се намира в североизточна България. Общо взето една супер крайна точка на картата на България и всъщност ако нямате изрично път до Силистра, би било странно да ми кажете, да ми споделите, че сте били там. Но както и да е. То казвам това нещо, защото няколко години по-рано, преди, нали, аз да завърша, бяха отворили там много модерно депо за преработка на отпадъци.
Той се намира извън града. Честно казвам, в момента не знам дали функционира. Тогава беше наистина нещо, някакъв вау проект, си спомням. Беше много хубаво направено, много чисто, всичко ново и наистина си работеше по предназначение и там се преработваха отпадъците и всъщност аз оттам, нали, тръгнах, че все пак има такива места в България. Помням си, че си бях организирала среща с там, сега не знам с кого точно е било, някой шеф, някой, който е отговарял, нали, за цялото това нещо. Общо взето някой, който е можел да ми даде информация. Помня как отидох и показаха ми каквото могат да ми покажат, нали, в депото. Обясниха ми как работи. Обясниха ми общо взето всичко, което е добре да знаеш, ако се интересуваш по темата. И примерно някакви там статистики пак за колко тонове отпадъци, примерно годишно минават през това депо. И някакви такива неща. Данни, които, нали, при всички положения можех да приложа към папката си за изпита. Помня също, че се срещах с някакъв човек, обаче не помня той с каква длъжност беше, но той пък успя да ми даде информация за дните, в които се извозват различните контейнери, тъй като аз като страничен наблюдател тогава си мислех, че просто всичко отива на едно място. Не знам към момента дали е така, но тогава ми беше обяснено, че не, нали, не е така, няма как да е така, защото това би означавало, нали, да правим безмислени неща, да си хвърляме уж разделно отпадъците, пък после да ги събираме на едно място. Да, при всички положения той също ми беше разказал много интересни неща. Помня, че това беше тип интервю, което проведох с него. Буквално си бях записала въпроси, които исках да му задам и, нали, той отговаря. И аз някаква записвам всичко, което ми каже той. Това ви го споменавам, защото вследствие пък, нали, там няколко години след това, записах медии и комуникации в университет Манхайм и всъщност доста често в рамките на следването ми трябваше да провеждаме интервюта, пак по такива проектни работи. Още тогава беше първото ми интервю, което проведох с този господин. И общо взето май с това ми приключиха по-мащабните действия в България. И сега тук вече става интересно. Защо? Ами, защото сега всъщност аз трябва да сравня България с Германия. Тогава вече ползвахме интернет активно. Въпреки това, трябваше да разчитам единствено на информация, която мога да намеря в мрежата и евентуално някакви, не знам, списания, някакви, има откъде да вземеш немски списания в България, нали? Беше странно как трябва да се случат тия неща всичките. Така, нямах особен интерес към тази част от проекта, нали, Германия, защото някакси tu няма какво да направиш от разстояние. Нали, ще отвориш и прочетеш 5 статии, примерно, ще ги приложи в папката, ама толкова. И тук започваме една история в историята. Тогава сестра ми тренираше спортни танци и то много сериозно. Не знам колко пъти е била шампионка на България, заедно с партньора си, но тогава сещам в случая, че те така бяха много добри, нали, и много искаха да се развиват и съответно ходеха на страшно много състезания навсякъде по Европа и не само в Европа. В Европа, може би в почти всяка страна, където имало състезания, бяха там. И какво се случва? Няколко месеца примерно, вече не мога да се сетя кое как е било разпределено във времето, обаче по едно време става ясно, че сестра ми, тя тогава да е била 5-6 клас, може би 6, 7, 6, нещо такова, дете. И искат да ходят, има някакво супер голямо, мащабно, сериозно състезание в Штутгарт, в Германия. И съответно те искат да отидат, нали, треньора им и той иска да отидат, пък, нали, са деца, хубаво е родителите да са там. Така че родителите и от двете семейства всъщност решиха, че ще присъстват, нали, на това пътуване, на това състезание. И тогава всъщност, сега не помня точно как стигнахме до идеята, но се оказа, че всъщност аз имам възможност да отида с тях на това състезание. То беше там за няколко дни, примерно 5-6 дена, да отида на това състезание и да мога на място да направя нещо. Това състезание се падаше август месец, преди 12 клас. Към този момент аз вече доста се бях позанимавала с, така както казах, в България, изобщо с темата. И като се реши това нещо, че ще ходим, и аз всъщност наново се мотивирах и се активирах и реших, че тези там 3-4 дни трябва да бъдат оползотворени абсолютно на 110% даже. Сега имаш така някои големи въпроси в главата ми. Първото, което аз до този момент бях ходила в Германия един единствен път с някаква организирана екскурзия от училище. И то ние бяхме минали само покрай Дрезден или нещо такова. Това ми беше Германията общо взето. Сега аз немски че уча, ама колко го говоря, това е, нали, съвсем отделна тема на разговор. Все пак там си има притеснение. От друга страна, нали, се подготвям за устен изпит, аз се трябва да проговоря по някакъв начин. От трета страна си викам, добре, аз хубаво ще отида в този Штутгарт, но какво да правя, освен някакви снимки да правя по улиците там, колко е чисто, някакви там контейнери да снимам, друго не ми идва на ума какво да правя.
Обаче, пак така, след много размисли, ми дойде идеята, че всъщност мога да проверя в град Штутгарт, който никак не е малък, все пак това е столицата на провинция Баден-Вюртемберг, кой отговаря за буклука, кой им извозва буклука, това отделни фирми ли са, общината ли го прави. Въобще реших малко да поразровя. Не знам точно как, обаче не след дълго стигнах до някакво име, там публикувано в интернет на тяхната страница и беше на една жена. И аз реших просто, че нямам какво да губя. Реших да й напиша един имейл. Сега колко ми е бил добър немския, това е под голям въпрос към този момент. Да речем, бил е добър. Пиша аз имейла на тази жена и обяснявам, че аз съм там 12 клас, сега ще бъда, ще завършвам и защото ще се явявам, нали, на сертификат за ниво по немски. И работя по тая тема и така обясних за темата и не си спомням. Май просто си бях писала дали може да ми отговори на няколко въпроса ли. В смисъл такъв, че изобщо нямах нагласта да ангажирам тази жена действително, нали, по някакъв начин. Общо взето аз мислех, че даже никой няма да ми прочете имейла. И тук започва интересното. Не просто ми отговори на имейла, жената ми беше направила двудневна пълна програма, в която да се занимава с мен, с моята тема, с моите въпроси, с всичко, което искам да правим. Сега ще гледам да не изпадам в излишни подробности, обаче ще видим. За първия ден ми беше казала там в някакъв си час да отида при нея в там Abfallwirtschaft, сградата на Штутгарт, нали, административна сграда. Имаха си административна сграда, обаче всъщност там си им бяха и камионите, някакво депо ли пак имаше, не си спомням много добре. Трябваше в уречен час някакъв да бъда там. И понеже казах, че съм от Силистра, и понеже казах, че до този момент не съм била в Германия, съответно аз до този момент Штутгартското метро не бях попадала. Заради това просто майка ми дойде с мене да се увери, че, нали, ще отида на правилното място, при което оттам започна нещо супер готино, което пожелавам на всеки, който така има интерес към подобен тип проект на работа, да му се случи, защото да видиш как някой възприема идеята ти и се опитва всячески, нали, да ти бъде полезен, да дадеш отговор на своя въпрос, просто е незаменимо като чувство. Така, тая жена беше подготвила толкова много материали, ама толкова много папки, папчици, листи, листенца, толкова много обяснения имаше в цялото това нещо, което тя бълваше и ми обясняваше, и ми показваше. Беше така добра да ми подари 3 такива малки контейнерчета, които бяха абсолютни копия на тогавашните мюлтонета, нали, такива контейнери за буклук, кофи за буклук, в Штутгарт. Защо 3? Защото тогава се деляха, тя ми обясни, на Рестмюл, биомюл и какъв ще е бил другия мюл, не си спомням честно казано, защото гелбазак им беше отделно. Третия беше хартия. Общо взето стана ясно, че Германия е изключително дисциплинирана по отношение на изхвърлянето на отпадъци и не се допускат никакви отклонения от това кой вид отпадък в кой контейнер се изхвърля. Както казвам, тя наистина ми обясни всичко в тайл. Аз бях възхитена от цялата тая система, която е разработена и от цялата тая култура, която е изградена на тема изхвърляне на отпадъци или събиране на отпадъци, там както се казва по-правилно. Твари ме жената с всичките тия материали, обяснения, подаръци и на обяд сещам, че ме заведе в тяхната менза, което за мен също беше преживяване, защото да, за Германия си е супер нормално, нали, ходиш си на работа, там имате си столова, обаче аз никога не съм попадала на такова място и наистина просто попивах всичко. Много ми беше интересно. Помням след обяда какво правихме, обаче помня, че ходихме по кофите, буквално там в това място, нали, не в града. И буквално отваряхме контейнерите и тя ми показваше колко стриктно е изхвърлено всичко. Ми извинявайте, обаче в някои контейнери беше толкова чисто, че то наистина без проблем може да влезеш вътре там. Сега не знам за вас, на мен се е случвало да ровя в контейнер, защото съм си изхвърлила нещо, което ми трябва. Така че да, ако трябва да ровя в такъв контейнер, честно казано, няма да имам никакъв проблем. И вечерта си спомням, че тя ме изпрати там до някакъв площад, където вече се върнах при нашите или нещо такова беше. Не знам, може да бях в безопасност през цялото време. Обаче, какво беше най-готиното? Преди да се разделим, жената ми казва: успях да те уредя, ако имаш желание, утре да излезеш да направиш един тур с единия от буклучийските камиони и все едно да бъдеш, нали, част от работата, да работиш утре. Искаш ли? И аз бях толкова втрещена от тази възможност, защото само си представих как тя наистина ми предлага аз да се кача в някакъв буклучийски камион и да изхвърлям буклука.
Еми нямаше как да откажа. Нямаше вариант да откажа. И супер много се развълнувах отново и си спомням, че на другата сутрин трябваше много рано да бъда в това депо отново, нали, на това място, в Абфалбиатшафта. Тя отново беше там, което беше добре, защото нали, на такова непознато място някакси ти търсиш някаква сигурност все пак, защото представете си пък тя ми казва, да, ела утре, нали, и аз отивам, обаче никой друг не знае за тая оговорка и всички ме гледат супер странно, някаква малка там ученичка, буквално няма още 12 клас, се кукнала в 6 часа сутринта в Штутгарт и ще изхвърля букука. Нали? Това звучи просто нелепо. Ако го извадим това от контекста, ще е супер смешно. Както и да е, тя беше там. И се запознах с моите колеги. Единия беше германец, другия беше италянец. Германеца беше като гардероб, огромен, с гола глава. А пък италянеца беше доста по-дребен, също с гола глава. Имаше една много така интересна обицатовка на едното ухо. И общо взето малко бяха като крачуни малче от двамата, ама няма значение, това беше екипа. И двамата бяха в такива оранжеви гащири зони, нали, целият камион оранжа. Проблема беше, че германецът той си говореше на техния штутгартски там диалект. В последствие така се случи, че записах да уча в Баден-Вюртенберг и вече бях доста по-добре с разбирането, но тогава през повечето време седях и се полех и примерно от 10 думи разбирах 2. Другия проблем беше, нали, в немския на италянеца, но оправяхме се някакси. Аз през повечето време или кимах като бухал или се хилех тъпо. И общо гледах, нали, да попивам всичко, което мога. След като те бяха готови, нагласих се аз между тях двамата. Това беше покъртителна картинка. Просто жалко, че тогава нямах смартфон, защото със сигурност щеше да излезе едно много смешно селфи от цялата работа. Тръгнахме ние, града още спи. Ние бяхме в някакъв район, така не в централната част, но в някакъв по-така отдалечен. Не знам дали знаете, обаче Штутгарт е малко така в една котловина. Е разположен целият град. И всъщност ние бяхме в някакъв малко по-краен квартал, защото се виждаше целият град отгоре, с някакви по-такива къщички, нали, нямаше високи сгради. Всъщност беше, да, много интересно. Аз не стоях цял ден с тях, само до обяд бях с тях. Видях каква е системата, камионът им беше супер модерен. Наистина, това ни го казвам като някакво клише, нали, да, колко са германците по-напред от нас. Абсолютен факт, че камионът им беше супер чисто превозно средство. Вратите му се отваряха и затваряха пак по някакъв модерен начин, нали. Не бяха тия врати, които трябва да блъскаш. Просто всичко беше много модернизирано. И всъщност след няколко така курса ми позволиха аз активно да се включа в работата и съответно слязах от камиона, почнах там да влача някакви кофи, закачах ги така, че да ги хване, нали, тая щипка на камиона, после ми даваха някакви копчета да натискам по таблото, а въобще беше голям смях. Накрая ходихме да ядем по един сладолед и се разделихме по живо по здраво. Искам да ви кажа, че това бяха супер зареждащи 2 дни, след които аз първо, че 2 дни наистина бях говорила доста на немски и съответно малко или много тази езикова бариера, която лично според мен е абсолютно нормално да имаш, беше паднала. Другото, което е, че бях говорила по темата, нали, сещате, т.е. само трябваше да остана фит, както казваме на немски, до изпита. И действително събрах толкова много материали, можех толкова много да говоря, че се мотивирах още повече. Когато се върнахме в България, просто довърших абсолютно всичко, което имах. И всъщност бях супер на време готова с тази папка. И честно казано, знаех, че като съдържание ще го издържа този изпит. Затова въобще не се притеснявах. По-скоро се притеснявах чисто от говоренето. Тоест, ще мога ли да се справя с говоренето и с обясняването на всичко, което ми се е случило през цялото лято, защото то дори само да можеш да ги разкажеш тия неща на немски, когато си в началото на 12-ти клас, мисля, че пак би трябвало да ти дадат DSD-2. Но да, много се притеснявах от самото говорене. Обаче, тук какво се случва? За пореден път съм изкарала супер късмет. Защото, когато има някакви, нали, DSD паралелки, или айде направо да кажа DSD училища, задължително има поне по един, колкото знам, германец, който отговаря за това DSD училище, за тия DSD паралелки. Обаче проблема е, че в Силистра бяхме толкова малко ученици в DSD, че си нямахме собствен човек, който отговаря за нас, ами всъщност бяхме към Варна. И учителката, германката, която отговаряше, тя всъщност ни навестяваше изключително рядко. И всъщност преди изпита ние я бяхме видели точно веднъж и всъщност тя трябваше да ни изпита. И това така също, нали, малко ни ме притесняваше и допълнително, защото, примерно, сега, ако беше по-често в училището да я виждаме, нали, може би малко щеше да се стопи този страх, обаче, да, при нас не беше така. При всички положения тази жена се оказа на края на изпита.
устния, моя, се оказа, че тя е от Штутгарт. И всъщност всичко, което аз съм говорила през цялото време, тя си го е знаела, нали, много добре, защото тя цял живот си е живяла там. Това ще го казвам, защото да, нали, то да речем, че навсякъде се събира боклука по един и същи начин, нали, рестмюл, биомюл и другите там неща. Обаче от провинция до провинция все пак има разлика в правилата и просто пак казвам супер късмет, че аз съм била точно в нейния град. Така че това също мисля, че беше в моя полза. Не виждам защо да не е било. И така, истината е, че преди да вляза пред самата комисия бях супер спечена. Много. Просто даже исках да си тръгна, даже не исках да влизам при тях. И когато влязох и когато започнах, защото той самия устен изпит се състои от 2 части. Първата част е нещо различно, нали, там не говориш още по своята тема. И чак след това, нали, втората част започваш да говориш по представената ти тема. И истината обаче, че явно с тази цялата подготовка, тия всичките месеци по-рано, които прекарах в активно занимаване с всякакви въпроси, свързани с моята тема, ми беше дал някаква увереност, че колкото и примерно да сбъркам някаква формулировка или да не мога да се изкажа, ще намеря други думи, така че да обясня това, което искам. Просто не можех да си представя как толкова труд, толкова седмици, месеци труд от моя страна би отишъл по дяволите, само защото бих объркала нещо в самото изказване. Така че да, общо реших, че няма какво да правя, трябва да се явя, трябва да го взема. И наистина, когато започнах да говоря, ми ставаше все по-лесно и по-лесно. И в крайна сметка резултата няколко месеца по-късно беше на лице, когато си получих нова новеничка, дипломата от DSD CEVAI. И както споменах и в предходното видео, всъщност имах и някакъв допълнителен подарък, една огромна енциклопедия на немски, свързана с така кулинарната култура в Германия и една поздравителна картичка, нали, за високия резултат. Към цялото нещо да ви кажа, че наистина, когато си поставите някаква цел, трябва да знаете защо. Трябва да знаете каква е вашата лична мотивация и когато сте убедени в това, което искате, просто и обстоятелствата са на ваша страна, но също трябва да се потрудите. Не става с папки наготово, не става с подготовка между другото. Той целият немски не става да се научи между другото. Просто трябва да се отдадете на това нещо. Разбирам, всеки си има и други интереси в крайна сметка, но ако сте в DSD или ако в вашето училище или училище, което пък сте решили, нали, да изберете на по-късен етап за вашето средно образование, просто възползвайте се от тази възможност, но се възползвайте на 100%, направете си го наистина приоритет номер 1, защото, както казах, DSD не е просто сертификат по немски език. DSD дава много повече от това, защото дава много възможности за различни начини, различни методи на подготовка. Така че аз смятам, че всеки, който е решил да влиза в DSD, трябва да знае, че определено трябва да се потруди, защото пък и колкото повече усилия полагате, нали, за едно нещо, толкова това нещо ще играе за вас. Както случи при мен, че занимавайки се толкова много с тази тема, всъщност аз нямах никакви притеснения за, как да кажа, можех да боравя с конкретни понятия, които иначе в никакъв случай не бих стигнала до тях и не бих знаела какво означават. Ако сте решили за DSD, то стягайте се и не се отказвайте и не си избирайте най-скучните теми. Значи, ако трябва да дам няколко практични съвети от моя личен опит, що се отнася до DSD CEVAI. Когато си избирате темата, не избирайте по лесно и трудно. Не. Изберете по интерес. Изберете по нещо, което ви вълнува. Нещо, което ви интересува, нещо, за което горите малко или много. Защо? Защото е много по-лесно човек да се мотивира да работи за нещо, когато това нещо му харесва, му доставя някакво удоволствие, когато човек сам има интерес към него, а не да е на сила. Не избирайте темата само защото смятате, че това ще е най-силната тема и, нали, по нея има много какво да се каже. То може да има много какво да се каже, ама ако ще го правите на сила и през пръсти, по-добре не дейте. Изберете тема, която ви вълнува. По този начин самата подготовка през цялото това време ще бъде много по-лесна и много по-приятна. Вторият съвет, който мога да дам, ако имаш възможност, измисли нещо, което да направиш на практика. Тоест, не дей да ровиш само в интернет, измисли нещо, което наистина би могъл да сътвориш, да направиш. Дали ти самия ще организираш нещо или пък ще пробваш някаква дейност във връзка с твоята тема. Така че, ако имаш възможност, а защо да нямаш, просто го направи и така ще видиш, че ти е още по-лесно да се подготвяш за тази тема. Съвет номер 3. В никакъв случай не започвай твърде късно. Започни на време и то много на време, така че да може самата тема да изкристализира ясно в съзнанието ти и ти вече като имаш твоята тема да знаеш точно в каква насока ще работи. И четвърти съвет, не дей да учиш наизуст, когато се подготвяш за устния си изпит. В никакъв случай, просто опитвай се да работиш активно с материалите, които имаш, упражнявай се, да говориш
говориш по темата си. Разбира се, че трябва да научиш някакви понятия, но не се опитвай да наизустяваш цели текстове, така както би искал да ги представиш на своята презентация. Това би било пагубно, би те затруднило, би ти обременило мозъка, би те натоварило, би ти изгубило време, така че не, това не го прави. Заложи на практиката. И така, ако се подготвяте за ДСД, то определено изберете тема, която ви вълнува, защото по този начин ще ви е по-лесно и защото това си личи на изпита. Изпитната комисия ще види вашето желание, вашата мотивация точно по този въпрос. И ако имате въпроси за ДСД или за немски език като цяло, ще се радвам да ми пишете в коментари.